предния епизод ви разказахме за Казанлъшката гробница. Сега ще отделим време, за да ви запознаем с Хелвеция, Грифоните и Шушманете. Време е да излезем извън града и да се запознаем и с другите творения на хората, живели по нашите земи преди повече от 3000 години. Пред нас Балканът се изправя могъщ, богато нагънат и зелено кафяв в различни оттенъци. А в ниското се простира разкошната низина, известна на всички като долината на тракийските царе. Пред входа на туристическия информационен център ни посреща усмихнатата Йоана. Тя е екскурзовод и ще ни покаже трите уникални могили. В момента се намираме в Хелвеция, датира от 4-то хилядолетие преди Христа, последната четвърт. Интересно е да се отбележи, че има два цвята, които са умишлено търсени. Спецификата на тази могила е, че тук има разкрито жертвоприношение. Останките, които се намират, са на един кон, който е пренесен в жертва точно в началото на предверието. Конят има дълбока символика, която е трудно доловима под пластовете на времето. В един свят, който е различен от съвременния – светът на древните траки. И днес наоколо се разхождат коне, които сякаш усещат, че на това място са били почитани и уважавани. Конят и конникът свързани в едно във вечността. Тракийският конник се отъждествява според писанията на гърците и с Аполон, който те разглеждат като покровител на царската династия на одрисите. Светилището в Делфи е имало тесни връзки с одриския царски дом. И тъй като в него се е почитал Аполон, който според гръцките вярвания също е тясно свързан с Слънцето, то от тук може да се направи извода, че култът към тракийският конник е по-ранно проявление на почита на траките към слънчевия култ. Древните траки издигали и почитали коня като символ на небето и земята, на слънцето и на войната и като тайнствената сила на прехода между живота и смъртта. Връщаме се обратно в реалността заедно с нашите любезни домакини. За археологическото откритие и социализацията на могилите Хелвеция и Грифони ни разказва директорът на Казанлъшкия исторически музей доктор Момчил Маринов. Един от последните примери за представяне на тракийското наследство е социализирането на гробните комплекси в могилите Грифоните и Хелвеция. През 2016 година, 2016-2017, в резултат на отпуснато безвъзмездно финансиране по оперативни европейски програми, тяхната социализация е напълно завършена, т.е. те са напълно пригодени за адекватно всекидневно посещение от туристи. Те са открити от експедицията на доктор Китов през 1996 година. Сигурно ще бъде любопитно откъде идват имената на двата комплекса. Могила Хелвеция, благодарение на финансова помощ от посолството на Швейцария тогава, то обезпечава голяма част от археологическите проучвания. А знаете, че Хелвеция е старото име на швейцарските земи през античността. И като символичен жест на благодарност, този комплекс носи името на старите швейцарски земи. Могилата Грифоните е едно прекрасно изображение, пластично изображение над входното пространство, което според някои имитира глава на грифони, според други символизира това, а според трети по-скоро само наподобява. Оттам целият комплекс носи името Грифоните.
Намираме се в предверието на гробница Грифоните. Наречена е с името Грифоните от проучвателя Георги Китов, заради тези изображения тук горе, които навяват значението точно на клюнове на грифон. Състои се от зидани, ломани, обработени камъни, с две камери. Има куполен свод, отново с камъни, които са обработени и по такъв начин са построени, че да има по-голям баланс. Могилата Грифоните разполага с изумителна акустика. Изследванията по един проект, ръководен от професор Валерия Фол, дадоха резултати, че като акустична даденост Грифоните се отличава, т.е. превъзхожда дори другите, и явно тя е имала и някакво по-специално предназначение. Като гробницата е с южно изложение, най-вероятно заради тяхното вярване. Също така гробницата е ограбена още в античността, като се откриват само две златни маниста. И двата обекта, за съжаление, са ограбени почти напълно още през древността. За съжаление, това е по-честият пример и не само в нашите земи. Иманярството е един социален феномен, който не е типичен само за съвременността. Голяма част от тези прекрасни съоръжения са ограбени още в древността. Намираме се в предверието на гробница в могилата Шушманец, като тя е открита през 1996 година от Георги Китов. Наречена е шедьовър на тракийската архитектура заради своя дорийски стил. Има две колони. Едната се намира в предверието, а другата се намира до гробната камера. Като това е една тенденция, която не се среща в друга подобна могила. Блестящият образец Шушманец е символичен ръководител на този комплекс. Шушманец, Хелвеция, Грифоните, една типична юнийска колона, която виждате зад мен. Казахме колона, уникален паметник, и то уникален не като клише, действително единственият, който демонстрира използването на колони от тракийското майсторство, от тракийските майстори в този ареал. Юнийска, само тук в долината до момента е локализирана това използване на колони. Юнийска в предверието и дорийска в същинското куполно, кошеровидно пространство, куполно помещение. За пореден път всички посетители ще се убедят, удивят, че куполното помещение е задължително. Независимо от начин на разположение или от някои различия в изграждането, то е задължителен атрибут в монументалното им строителство. Явно е свързано с соларния култ на траките. Соларният култ се потвърждава от ориентацията на гробните комплекси. Правим елементарен експеримент, за да проверим това твърдение. Поставяме компас по линията на Дромоса и виждаме, че ориентацията му е точно на юг. Можем да видим един макет на гробницата, като тук можем да определим тази колона и нейния дорийски стил. Камерата е била покрита с финна щукатура, като сега реално е запазена само кръглата камера. Освен колоните, които са толкова рядки, всеки посетител ще бъде изумен от за пореден път детайлизирането на изпълнението, т.е. от поредния образец на майсторството на тракийските изпълнители. Защо се нарича могилата Шушманец? Според едно от преданията, запазено от старите шипченци, жители на град Шипка, именно в този район Шушманец или Шишманец, както също го нарича Чипкали, се състои едно от последните сражения на цар Иван Шишман. Напускаме култовите комплекси с смесени чувства. От всичко научено оставаме с повече въпроси, отколкото отговори. Как в тази дълбока древност траките са достигнали такова съвършенство в архитектурата и строителството? Какви познания е трябвало да имат по математика, физика, астрономия? С какви точни и прецизни инструменти е трябвало да разполагат за постигане на тези шедьоври? Въпроси,
на които ние ще продължаваме да търсим отговори. Така че гледайте и следващите ни епизоди.